Здравей, здрасти, помахай. Къде отиваме? Я разкажи. София. Отиваме в София по случай. Какво? По какъв повод? Какво? По какъв повод? Отиваме на сватба. На сватбата на Войчо. Как е настроението? Добре? Нали? Скучно. А да видим и другите. Здравейте! Как е настроението днеска? Героите изморени ли са? А роклите къде са? Какво ще кажеш на Войчо? Здравей! Здравейте от мен AKKKK репортера. Здравей, добро утро. Добро утро, чудесно утро. Какво ще пожелаете на младото семейство? Много щастие, любов, късмет, успех. Успех, Бог да ги благослови. успешно раждане, Успешно момченце, Снимай бебето, снимай бебето. 4 кг и 800, Снимай бебето, 55 см, баскетболист. Ето бе, събуди се, твой клип ще стане. Ето и Лелята. А, Лелята, какво ще пожелая на младото семейство? здрави. Да са живи и здрави. И другата Леля. Да са живи и здрави. Гюбеци ще фърляш, ли питам? Да. Малко. Малко! Булката, как е настроението? Какво ще кажеш? Не е на 6 още. Не е на 6 още. Да. Значи, Криво още. младоженеца да й подари един букет от усмивки и прегръдки. Младоженца на 6 ли? Малко иски. Да подгрееш още сутринта ли? Аз не снимам. Мале, направо гол не снимай. Гол снимам. Как се обръща тази камера? Айде снимай и тук. Не знаеш? Това е Сайбиката. Ако обичате интервю, Калекото, какво ще пожелая на малото семейство? Какво ще Желам каже? днеска да мине всичко приятно, благополучно, всичко да е весело, да мине всичко на 6 днеска. Как е настроението? Настроението днеска ще е на 6. Готов? Да, готово всичко. Гледам, подмладил си се Би трябвало така да е. на 22 години. Да. Преминаваме към следващия човек. Уляла, Добро утро. съкървата. Добро утро на всички. Какво искаш да ме питаш? Как е настроението? Настроението е малко доле-горе. Доле-горе. Не си изпила сутрешната доза кафе? Да. И после ще се оправи настроението и почваме купона. Купона почваме. Да, най-голямата сватба. За 2025 година. Ако не знаете, лъвът и ягнето на едно място. Така е. Аз ще пожелая на семейството да е този ден незабравим и пълен с усмивки, позитивен, да бъдат позитивни и да разнасят много усмивки. Да ни направят щастливи, когато те са истински щастливи. Айде! Ето го и тъста тука. Тъста раздава пари. Тъста раздава парите. Как е настроението? Като се похарчиме? Да, почваме да върви. Да върви. Малката булка. Колко пари ми даде, тати? И Лелята. Стигна ти пари, да знаеш да носиш пари. Чакай да ви покажем и най-младите и най-спящите. Това са новото поколение, бъдещето. Спящо бъдеще имаме. Айде отново сте с репортажа. Сега настроението по-добро ли е вече? На гримиране, на контени? Малко по-добро, да, напредваме. Напредваме. А ти какво ще кажеш за Войчо? Сърце. Сърце. Ето е кумата. Кума си почива тук. Какво ще кажеш за младите хора? Да са живи и здрави, после ще ни гледат. После ще ни гледат на живо. Здравей, Радостина! Какво ще кажеш с новата прическа вече? Още не съм готова. Още не си готова. Вече настроението окей ли е? Да. Айде, почнахме приготовленията.
Безалкохолните са заредени. Загрявка тук правим гимнастика. Алкохол, безалкохолно, всичко е на линия. Качих 5-6 кила. Так му качих 5-6 кила, сега ще ги отлавим. Ще ги отлавим. Его. Количката почваме да я зареждаме. За доброто настроение на гостите. Ей, това е войчето на младоженеца. Подготвя за нашето настроение храна, защото на гладен стомах не е весело. И това е другия чичо. И какво ще кажете сега за младоженците? Топлим скарата за младоженците, като дойдат да хапнат. Да хапнат, да не са гладни, да не са изморени. Могат да играят повече. За тяхното настроение, да танцува булката най-вече. Какво ще кажеш за младоженците? Да играят повече. Да играят. Ето го и чичото, калекото. Чакай да видим, те тук се скриха. Имаме тук този момент. Шпицарките, лъскавите, сачетата, така. Ето ги батковците тук. Наско, какво ще кажеш за младоженците? Елисей? За много години! За много години. Така. Ето и малката булка. Грациозна, елегантна. И все пак е моята дъщеря, нормално. И джунсайбийката. Съкървата. Да не си съкърва, като не съкърви. Бабата бе, бабата. Да се обичате и да се погаждате. Да хората да ревнуват за вашето уважение. Амин, амин. Ето и Лейлата. Лелче, какво ще кажеш за младоженците? Да са живи и здрави Да младоженците. са живи и здрави младоженците. Елисе е тук. Ето е Ренка пак. Този път вече е нагласена. Къде са сестрите? Навъка да са урон. Е настроението вече. Сватбено ли ви е? Нали? Ето ги сватовете, кумовете ги няма, те ще дойдат. Здравейте от мен, дисководещия. Вече настроението е спаднало, всички емоции, вибрации, всичко отиде на сватбата, изкабени, изтощени, изморени. Ще направим проверка на всичките. И започваме първо с младоженеца. На вашите екрани, до сега го чакахме, защото беше доста изморен, да се събуди. Направо нямам сили за нищо вече. Да не питам вече за настроение. Не питай. Нема питай булка. Весело ли беше, шумно ли беше? На булката остана ли доволна?
Да, мина всичко супер, идеално. И така. Чува се, че си била най-красивата булка за 20-25. Това реално ли е или е прехвалено? Ще кажеш зълвата. Добре, ще питаме зълвата. Зълвата, я тук разкажи. Първо, дали си обективна и второ, как оценяваш сватбата от В вчера? момента всичко ми е замъглено, не мога да преценя реално и трябва да си помисля, но мисля, че беше много добре. Екстра. 6. Булката е останала доволна. Чук, нали така, нали? Си го измислям аз. То ще се види. Ще се види. Иначе, говорят всички за тази сватба. Ето го и шефа. Здравейте, здравейте. Всички говорят за сватбата. Че не е имало такава сватба от последните 10 века. Не знам дали е така. То се говорят хората така. Глас народен, нали? Да. И тук Елисей. Какво ще кажеш? Изморен съм, много танцувах. Танцуваше. Да. И пари да получих. А даде ли пари? Да, пари дадох. Да. Пари даде, Пари, да. ама и получи. И получих. Всички са щастливи според мен. Супер беше. Много Супер беше. яка. тежко ли беше? Младожен се пита прасето дали е било тежко. Ти мали Минаско си помисли, че Много ще е имаше такова кичеци. голямо празние. Я чакайте. Много кичеци имаше, много хубаво мина, играхме супер. Всички бяха страхотни. Много се радвам. Оде пропуснах да снимам ядене, пиене. Нахраниха ни, напоиха ни. Вчера никой нищо не си изяде порците. Шефката дали спи? Шефката е тука. Добре, няма да я снимам. Да не снимам с телевизора. Значи, шефката щом спи, представете си, че е била много изморена. А къде отиде? Малката булка къде? Не знам. Другата стая. Я да видим. Чук. Няма ли някой тук? Чук. Почнах да се оплитам вече. И малката булка. Как беше за теб сватбата на Войчо? Супер! А баткото къде отиде? Отиде в туалетата. Да си го в туалетата. Той се е напил, а от туалетната. Ама той вчера Наско наистина се напи. Ма много игра вчера. Всички си дига. Голяма, шумна, весела сватба. Всичко мина 6. Всичко мина 6. Чак лимузина. Лимузина. Лимузината. Младоженца се похарчи. Кумовете се изсущиха. Много парца имаше. И всички накрая яли, пили. Пили и са 3 дни и се веселили. До нови срещи. И малката сестра на младоженеца. Интересуваме се как ще оцениш сватбата, настроението и всичко останало. Всичко беше окей. Всичко по план. Всичко мина по план. Ти остана ли доволна? Хвърля ли много гюбеци? Да.